Здравейте! Здравейте от красива България! Вижте колко е чисто по нашите села. Намираме се в Мундар дере. И сега искам да ви покажа днешния резултат от около 15 на кофе. Не повече. Само че много е магнетита. Значи пробата ще е горе-долу да се знае от сега. Тъй като много магнетит има. Трудно ще ви покажа какъв ни е резултата. С легенчето няма измяване това нещо. Вече съм ви казал за краткия ни живот. Просто живота си е кратък. И това сме го прекарали през сепаратор. Ако трябваше да го измием легена всичкото, трябва да живеем колко най-дълго живеещия човек на земята. Няма да се почисти хубаво. Казах, трудно стане, но виждате, свалям си ги надолу, но постоянно се откриват. Не, трудно е с толкова много магнетит, но виждате, злато си има. Пак повтарям, от 15 кофе. От Мундар дере. Не си дадахме много зор днеска. Тъй като времето вече става топло. По-възрастните колеги трябва да работят по-бавно. Така че всеки трябва да се съобразява. Нека да се пробвам сега пак. Много е магнитата. Но последно. Бързо разлистване на страниците. Има. Не мога да ви кажа точното количество, тъй като и аз не мога да го видя точно колко е. Но сме доволни за 15 кофе. Е супер резултата. Всичко добро желая на колегите и пак повтарям, по-внимателно в горещите дни. Късмет на всички!